Новата детска кухня се намира в яслената сграда на детска градина Слънце в квартал Орфей. Тя отговаря на всички критерии и изисквания за безопасност, затова ще остане тук за постоянно. Работното време на пункта е от 11 до 13 часа. Това са точно 2 часа, защото така е по изисквания. Храната може да стои отворена 2 часа, след което вече не можем да работим. Има най-различни изисквания и капризи на родителите да работим от 9:30, да работим до 14 часа. Това е невъзможно. Отвори ли се контейнера с храната, тя може да стои 2 часа отворена. Затова работното време е такова. Майките са доволни и спокойни, че вече няма да ходят до малкия бизнес център в Жегата. Много хубаво, че преместиха тук. Просто много беше пътя долу до бизнес центъра. И децата просто не издържаха и пътя. Много по-добре. Харесва ни. Нали, мамо? Е супер улеснение за всички, които сме тук на Орфей. И много се радвам, че отвориха тук обекта. Надявам се да е за постоянно. Това е един от най-натоварените пунктове в Хасково. Записани са близо 160 деца, чието родители ще вземат ежедневно храна. Чисто организационно ни предстои да подменим картите, абонаментните карти, издадени от детска градина Ешко Бешко, филиала на 16-та градина, тъй като чисто документално трябва да вкараме нещата в ред. Това ще бъде организирано по най-лесния за родителите начин. В петък тук ще сложим маса, ще осигурим и химикали, и необходимите бланки, така че родителите да попълнят заявление за регистрация към нашата детска градина. Припомняме, че първоначално млечната кухня беше в гъбката на Веспрема. След това тя бе преместена в детска градина Ешко Бешко, която пък излезе в ремонт, а родителите бяха принудени да ходят до малкия бизнес център. Недоволството на майките прерасна в протест, който от своя страна притисна институциите да си свършат работата.